Става хора, не искаш да играем в Майнкрафт. Не ме е интересно. Така. Днес ще играем Майнкрафт. Ново. Така. Така. Въпросето днеска се надявам стигнем най-накрая 10 абоната, окей? Защото давно не сме го правили. Трябват ни 10 абоната, окей? За 10 абоната обещавам, ще направя нещо, някоя много яка игра. Ще обещавам. Окей, така. Ще навънки е вечер. Почти. Така. Спиме. Така. Искам да стигнем най-накрая 10 абоната, понеже доста се старая за вас. И десетъбната обещавам, че ще играем някаква много яка игра. Какво ме бие, бе? Маха. Знаеш кой съм аз, бе? Боже! Така. Този епизод мисля някакво чилче да е. Някакъв чил. Така да ме разберете. Добре, да си почиваме някакво да е готино. Какво ще правим? Да. Днес ще ми да направя подът и да направя втория етаж. Окей? Защото не знам. Да ми е по-уютни къщата. Ще направя стаи, между другото, понеже така не ми кефи как къща. Ще направя на стаи. Така че да. Ще не ме кефи много. Просто да. Все още не знам как ще ги направя тези стаи, но знам, че ще са стаи. Защото
общо взето. Ще направя и напишете долу в коментарите, ако искате паркур и следващия епизод ще има паркур. Ако това видео събере 5 лайка, правя следващото видео паркур, окей? Следващото видео правим паркур, ако съберем 5 лайка. Абонирайте се моя TikTok канал, който е Gogo или Симомо Лимомо. Не питайте, що се казва така. Най-големия ми враг се казва така. Симон се казва. Това е най-големия ми враг, казвам ви честно. И Роналдо да дойде, няма да се чувствам толкова гадно, колкото като го видя, окей? Това може би ви води до мисълта колко гаден е. Аз, понеже съм фен на Меси. Нищо против Роналдо, но окей, просто съм по-голям фен на Меси. И да, ако това видео събере 5 лайка, правя паркур в следващото видео. Абонирайте се за канала Скамбанката. Да може да продължавате да гледате още толкова много яки видеа. Общо взето. Така хора, тук ще се стълбите за втория етаж. И това е так и на втория етаж. Така. Малко ми се спи, извинявайте, понеже в момента е 1:42. Станах, може би, по-рано. Към 11 и нещо станах. И ми се спи. Това видео не знам дали ще правя стаи. Втория етаж, иска да кажа. Втория етаж ще има стаи. Общо взето са... Не ми се прави много. Така че общо взето това видео искам да отивам да имам в някоя пещера, може би. Не знам. Така че момент. Така че не знам какво ще правим. Брат, чайте правя на нещо тук. Да, иска да кажа, че се извинявам за миналото видео на Brawl Stars, че нямаше звук. Не знам какво стана, но да. Явно няма звук, но това има, защото
Просто мислех, че е добро и просто не се занимавах да го едитвам. И да, просто мислех, че е добро и да. Но явно трябва винаги да едитвате видеята си. Така че да. Аз направих тази грешка и затова сега няма звук. Да, ако се чуете защо скачам по дърветата, защото аз съм маймуна и обичам дърветата. Окей. Тук нямаше нищо интересно. Май. Не помня. Да, нямаше нищо интересно тук. Така. Ето още една мина. Така, нищо не виждам. О, колта. Така ми трябваше, защото нямам торч. Следите ме и в TikTok канала ми. Скоро сме 600 или 700 абоната, не знам. Да, хора, мога да кажа едно. Кринч съм, окей? Приемете го. Не ме съдете. Моля ви. What is this game? Това е да си бавен, окей? Отиваме отново да видим къде е това място. Къде е там? Let's go! Пупц. Пилпц. Ей, не го скочих, бе. Гледайте какъв паркурист съм, бе. Никой не владее паркура по-добре от мен. Да го запомните. Че да кажа, ама... Пак го запомнете, че аз съм най-добрия паркурист в света. Дори и Дрим, добър си, ти не можеш да си толкова добър паркурист. Това дърво ме изнери, окей? Скочихме го. Е там, май умрях. Хайя! Кама имаше код. Да. Какво се занимавам? Аз съм билдър. Федор, който не може да строи. Така да е. Нека се опитаме отново. Така. Така. Бро.
Let's go! Okay. Okay, not a problem. Така, има много кол. Брат, защо навсякъде има крипъри? Може да попитам. И паяк, брат. Да бе, елате цялата тука банда. Какво ще кажете? И пак ще умра. Окей. Не, сега ще умра. Умрях. Имам едно айрон. Едно единствено айрон. Сега ще го взема. Ще го служа тука, се пече. Ще го изчакам, ще го взема и ще си направя щит. Така. Сега трябва да си направим щит. Добре, let's go. Може да потегляме. Съм топ паркурист, бе, какво ми говориш? Какво ми говориш? Какво ми говориш? Това път, каквото и да стане, имам щит. Ще не ми направите, бе, мизерници. Хора, нека направим 10 абоната, окей? Моля ви. Видяхте ли? И разбира се, че какво? Нищо. Сега. После ще вземаме колко. После не сега. Сега имаме, търсиме айрон, защото нямам айрон. Има нещо? Не, няма нещо.
направим 10 абоната. Защото това е много голямо нещо за мен. Да направим 10 абоната. Аз съм малък, много мечтаех да бъда ютубър. И ето, мечтата ми се сбъдна. Ютубър съм. Както му видите. Имам и TikTok. Нека ме подкрепите. Това е моя мечта от бебе. И да направим по-бързо 1000 абоната. Нямам време да снимам чак толкова много. Не живем училище, домашни. Това трудно е. Нищо, че сме ваканция. Това не пак ми пречи, понеже имам домашни. Трябва да пиша. И ето, когато имам свободно време, снимам видеа. Не винаги го имам това свободно време. И затова, може да ви подкрепете ме и нека по-бързо да стигнем 1000 абоната. Понеже това е моя мечта от малко дете. Нека продължаваме на тук така. Боц. И къде няма Iron Man? Какво е това? Така, малко. Лео! Леонардо! Няма да правиш... Ей! Така, видям се. Просто тук ми не е добре. Колата. Не се взривявай! Не се взривявай! Ела! Добре. Сега. Когато стана 30 минути, мисля, приключвам, понеже имам друга работа. Така че, да. Тук трябва да направим градина някъде. Така че отивам да взема такова емотика. Ако не, ще продължим следващия епизод.
Така. Така, примерно да довършим Лео. Примерно да довършим тук. Така. Опа. Тук. Тут. Така ще има вода. Обаче някой друг път ще направим, за целта ни трябва айрон, аз нямам, като му видите. Така че, тук ще приключим днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Това беше от мен. Абонирайте се канала, за да направим 10 абоната. Следите по един лайк. Ако направим 5 лайка, правя втора част. И това беше от мен. Чао и до следващия път.